Здравейте хора! И здравейте хора! Днес ще играме Roblox. Моля ми напишете долу в коментарите коя игра искате. Сега ще влезем да видим коя точно. Знам, че сега може да... Етаж... Опа. Махай се, бе. Така. Махай се от тук. Почваме с една игра. Хайде почваме, хора. И така, почваме да играме. И много ви благодаря, че направихме 13 абоната. Хайде да започваме. Надявам да ви харесва тази проекция, може пак ако искате да играем или пискам на игра вече против вчера. Или да играем пак Roblox игри или някакъв на телефона. Хайде хора, да се останава хора. Не, искам нищо. Сте хора да тичат. И не забравяйте да се абонирате за канала и да поставите камбана и да поставите някакъв комент, ако искате. Не искам. Бързо. Трябва да стана още по-високо спид. Хора, правим спид, не шофирим. Шоко. Така, мисля, че е добре така скоростта. Йоу. Мале, той има облуки, аз... Я идам. Много сме. Така, хайде по-добре. Аз съм мора. Не. Окей, сейчас. Стига, бе, пич. Не, първите. I'm the chickens. Стига, пич, да твърдим да скорост. Окей, трябва... Не мога падна. Надо падна. Дай спреката. Фак, как да мина това? Дай, ако мара. Не. Как ми се стига? Не. Чакай малко ще тичам по пътеката. Трябва да правим 1000 спид. Ето ланка спид. Първо така, че съм по-бърз. Не съм сигурен. Не съм много... Не, гледах... Не съм... Играх преди, но... Знаете, аз не съм добър на Roblox игри. Просто ще реша квитна след малко. Чакай, тук е за... Значително... Омага... Не, аз те не мога да скача. Не мога, жалко. Значи... Това се пак разбрах, че оби. Дай. Брат, защото аз не мога да мина. Гледай, стейдж 2. Те тук литат. Не, бягай. Стой. Окей, скуба. Не. Не. Мислих, че ще успее. Върно ли аз къщи спит? Не може да телепортна никъде. Погледни, аз съм само на стейдж, а тук са 14 минимум. Помощ! Нека ни напишете в коментарите до кое ниво сте вие стигали. Или може да ми напишете даже долу в коментарите, ако искате някаква нова игра да пробвам. Давай. Не! Окей.
няма да хаш. О, хора, не трябва само да умираме. Хора, казах да не умираме, просто аз умрях. Скандален бич. Скандален бич. Йоу, това е толкова айсъмър без мейкап. Дай съм. Няма да го минеш, ха-ха-ха, ти си. Давай. Йоу, знам. Не, тук трябва да няма. Тук вече знам. Окей, така. Окей, сега тук трябва. И давай. Не. Как умрях, дяволите. Хора, невъзможно е тук. Roblox видеото приключи. Кара са още такива клипчета. Моля се абонирайте за канала, поставете камбанката и казвам ви, айде приятна вечер. Чао!